Уважаеми господин председател, уважаеми членове на специализираната научен съвет, драги колеги и гости. Темата на настоящата дисертация е експериментално дългосрочно микрокултивиране на плодове по кичи до околна стива, разложителен потенциал от полинен профил и селекция на плодове. Плодове по кичи до кичи е вид чип популации с ограничителен режим на ползване от 1970 година. Видът е включен в червена книга на България, защитен от закона за биологичното разнообразие и включен в червен списък на висшите растения в България с категория уязвим вид. Главно преди, че е естествен източник на алкалоиди с приложение в медицината, калакомина е добре познат алкалоид, който е отпочен ефект при различни болести на нервната система, включително болест на Алцхаймер, и колина е друг член на алкалоид с антивирусни и антитумора активност. Целта на настоящата дисертация е чрез методите на растителната биотехнология да се получи клинични прекури от главни потичи, синтезиращи клонфонин, подходящи за изходен материал при създаване на насъждение и изварени продукция, както и промотивиране за елитро получаване на клонфонин. Предположено, че културите от биотопни цитирани запаси, които се мисля да синтезират клонфонин в клинично условие и възможно селектирането на високо продуктивни на клонфонин и клонфонин клонфонин, които да бъдат от интерес в практиката. Във връзка с поставената цел и сказаната хипотеза са изпълнени следните задачи. Инициране на инвитро фонда чрез директна регенерация от инвитро култивирани растения от локални стили с различен познат произход. Оценено изследване на стабилността на морфологията, разрушителния потенциал и алкалоидния профил и съдържание на инвитро получените фонди, култивирани дългосрочно в редакторство на среда. Селекция на високо продуктивни плодове, адаптиране на инвитро получени растения към нестерилни условия и изследване влиянието на някои външни параметри върху натрупването на биомаса и биосинтетичната способност на избрани плодове. Дисертацията е разработена в рамките на 5-годишен проект по програмата на НАТО на Казимир. По този проект е създадена цитно колекция от главни кукичи, състояща се от 3500 индивида от 27 естествени находища, извършена предварителен скрининг със съдържание на галактамин на населените находища. За целите на инвитро култивиране и разработване на дисертацията, от цитно колекцията са събрани 42 донорски плодовици от 11 находища с различен основен алкалоид галактамин, липолин и коренин. Тук са посочени находищата, плодовете на съответните пъстери, които са събрани донорски плодовици. Червено са посочени 18-те плодове, които са успешно размножени към инвитро условия. На този слайд е представена кратка схема на микроразмножаване на леукоидна стиво. След изваждане на луковиците, те се измиват и стерилизират с дезинфектант, нарязват се на експланти, които се поставят на хранителна среда. За 3 до 4 седмици се формират прорастници, които за около 6 месеца формират луковички с диаметър 8-10 мм. Тези луковички могат да се поставят в подходяща среда за коренявка с цел експлантация и да се субкултивират чрез нарязване на сектори и поставяне на нова растежна среда за формиране на прорастници. Микроразмножаването може да се ускори, ако културите се поставят в течна среда. Стерилизацията на луковиците е проведена с 3 различни дезинфектанта. С натрия дихлорометилен хлорид е получен от муклон, с калция хипохлорид от триклона. Най-добри резултати са постигнати с прагорска белина. От общо 23 луковици, 10 са стерилизирани веднага след изваждане, а 13 след студено съхранение при температура за 4-12 седмици. Получени са 68% стерилизирани експланти при луковиците със студено съхранение и 35% при луковиците без студено съхранение, като разлика около 33% е статистически значимо. Получени са 14 клона. От общо 18 клона за 12 е отчетен коефициент на размножаване и при 16 изследвано съдържанието на алкалоиди. Използвани са течни агарови хранителни среди на основата на мълшивостта, с различен състав според целта на експериментите. Среда за поддържане на дългосрочно поддържане на културите, среда за психологични изследвания, среда за покърняване на луковичките и среди за повишаване на алкалоидното съдържание в културите. Плодовете са прехвърлени на нова среда на всеки 30 дни и са култивирани при еднакви условия 4 години. Извършени са психологични изследвания,
изследвания в цел проследяване на генетиката на процеса на залагане на новите пораснаци и доказване на директна органна лента, добавянето в хранителната среда на пушинова киселина, която е регулираща покоя в дома, доведе до ускорено залагане на пораснаци и до увеличаване на броя. През първата седмица на култивиране, при експлантите на среда с пушинова киселина, се наблюдаваше инициално деление на растенията в основата на логопедичните връзки и то само на тази среда и контролната среда нямаше такова деление. През третата седмица на култивиране развитие на аминистема имаше почти между всяка родна връзки, докато на контролната среда развитието беше главно основата на външните връзки. През четвъртата седмица на култивиране при експлантите на среда с обсесивно киселина се наблюдаваше развитие на а на контролната среда имаше по-бавно развитие на пораснаци. Въпреки това, в края на експеримента, добре оформени пораснаци имаше и на двете тестовни среди, с разлика само на броя. Морфологични различия между клоновете бяха наблюдавани през целия период на биотипиране. Повечето клонове образуваха добре оформени пораснаци и луковички. Някои образуваха луковички с по-голям диаметър, конична форма и по-късна цвета, а при други луковичките бяха с по-малък диаметър, издължена форма и по-дълги листа. По-малък брой клонове образуваха по-слабо диференцирани прорастници, които формираха луковички за по-дълго периодно време с 8-10 месеца. При премахване на външната листва или надлъжен срез на такива хронични луковички се наблюдаваха много различни големина прорастници, които не се отделяха от майчината луковица и изчерпваха за кратко време.